Здравейте, скъпи родители! Имам удоволствието отново тази вечер да бъда с вас и отново да говоря по една изключително важна тема, а това е темата, свързана с ваксините. За тези, които не ме познават, да се представя, аз съм доктор Жанета Демирева и съм общо практикуващ лекар от град Пловдив. По тази тема съм чела няколко презентации вече и за тези, които са ги видяли, искам да кажа, че тъй като са свързани нещата, ще използвам доста факти от предишните презентации. А за тези, които не са ги видяли, искрено препоръчвам да ги видят и чуят, защото ще получат отговори на много въпроси, които ги вълнуват. Преди да започна днешната интересна тема, а това е темата от вредата, за вредата от разделянето, забавянето и пропускането на някои ваксини, искам да препоръчам горещо, както и организаторите на Течко БГ също молят, ако имате някакви въпроси, да ги задавате своевременно, за да можем с най-голямо удоволствие да отговорим на тях. И така, да започнем днешната презентация, защото знам, че много родители се вълнуват от тези неща. Днес малките деца биват имунизирани срещу 14 заболявания, различни, и тъй като някои ваксини изискват повече от една доза, те могат да получат до 26 ваксинации, докато навършат 2 години. Както могат да получат и до 5 инжекции на едно посещение. По тази причина някои родители молят лекаря да разреди ваксините, да ги раздели или да не ги поставя изобщо. Загрижеността, че твърде много ваксини може да затрудни имунната система на бебето, е разбираема, но съществуват доказателства, че подобна опасност не съществува. Какво представляват ваксините? За това съм говорила многократно, както и моите колеги, но все пак ще се спра с няколко изречения на този въпрос. Ваксините са като курс за обучение на имунната система на човека. Те подготвят тялото на бебето за борба с определена болест, без да го излагат на симптомите на заболяването. Ваксините са начин да се стимулира имунната система, за да се симулира заболяване без да се разболее. Имунизациите се прилагат или чрез инжектиране, подкожно или мускулно, или под формата на капки през устата. Когато чужди нашественици, като бактерии или вируси, навлязат в тялото, имунните клетки, наречени лимфоцити, реагират чрез производството на антитела, които в действителност са протеинови молекули. Тези антитела водят борба с нашественика, наречен антиген, и защитават организма срещу по-нататъчните инфекции. Здрав човек може да произвежда милиони антитела на ден, а борбата с инфекциите е толкова ефикасна, че човек може и да не разбере, че в определен момент организмът му е бил изложен на антигени. Когато за първи път организмът е изправен пред особен нашественик, може да му отнеме няколко дни, за да създаде в отговор своите телохранители – антителата. За наистина гадни антигени, като вируса на морбили или бактериите на магарешката кашлица, обаче няколко дена са прекалено много. Инфекцията може да се разпространи и да убие човек преди имунната му система да успее да отвърне на удар. И точно тук се появява ваксината. Ваксината е биологичен препарат, съставен от мъртви или отслабени антигени, който усилва способността на имунната система да противодейства на определено заболяване. Антигенът на ваксината стимулира имунната система на тялото да го разпознае като външно тяло, да го унищожи и да го запомни, за да може по-лесно да разпознае и унищожи микроорганизмите, причинители на заболяването при евентуален по-нататъчен и по-късен сблъсък с него. Антигените, съдържащи се във ваксината, не могат да причинят инфекция, но имунната система все още гледа на тях като на врагове и започва да произвежда антитела в отговор на фалшивата атака. След като заплахата премине, много от антителата ще се окажат победени, но в организма ще останат особени имунни клетки, наречени клетки на паметта. Когато в организма отново попадне познат антиген,
Клетките на паметта произвеждат по-бързо необходимите антитела, които поразяват нашественика, преди да е станало твърде късно. Какви са активните съставки на ваксините? По тази тема също съм имала отделна презентация, но тук с няколко изречения ще повторя. Ваксините съдържат части от вируси или бактерии, които предизвикват защитни имунни реакции. Тези активни съставки са наречени имунологични компоненти. Ваксините, които предпазват от бактериални заболявания, са изработени или от неактивни бактериални белтъци, например дифтерия, тетанус, магарешка кашлица, или от бактериални захари, наречени полизахариди, например хемофилус, инфлуенца тип Б и пневмококи. Всеки от тези бактериални белтъци или полизахариди се счита за имунологичен компонент, което означава, че всеки от тях предизвиква определен имунен отговор. Ваксините, които предпазват от вирусни заболявания, например морбили, рубиола, паротит, грип, полиомиелит, ротавирус, хепатит А или Б, са синтезирани от вирусни белтъци. Точно като бактериалните белтъци, вирусните белтъци също предизвикват имунен отговор. Децата днес оказват ли си в досик с по-голям брой имунологични компоненти в сравнение с тези от преди 30 години, питат някои родители? Отговорът категорично е не. Въпреки че днешните деца получават повече ваксини, отколкото когато и да било преди, много хора вероятно ще се изненадат, като научат, че броят на имунологичните компоненти във ваксините драстично е намалял. Преди 30 години децата получаваха ваксини, които ги защитаваха само от 7 болести, а това са морбили, паротит, рубиола, дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит. Общият брой на съдържащите се имунологични компоненти в тях беше над 3000. Днес децата получават ваксини, които предпазват от 14 различни заболявания, но общият брой на имунологичните компоненти в тези ваксини е едва 150. Това значително намаляване се е получило в резултат на това, че на децата се поставят по-чисти, по-безопасни ваксини. Възможно ли е големият брой ваксини да затрудни имунната система на бебето? Не. В сравнение с имунологичните предизвикателства, с които бебета се справят всеки ден, предизвикателството от имунологичните компоненти във ваксините е изключително малко и отговорът е категоричен. Бебетата се справят с имунологични предизвикателства от раждането си. Отровата на майката, както всички знаем, е стерилна среда, свободна от вируси, паразити, гъбички и бактерии. Но след като бебетата преминат през родилния канал и започнат самостоятелния си живот, те биват незабавно превзети от трилиони бактерии, което означава, че те носят бактерии върху телата си, без да се разболяват. Тези бактерии живеят по кожата, в носа, гърлото и в червата. За да не допуснат навлизането на тези бактерии в кръвообращението и причиняването на вреда, бебетата непрекъснато произвеждат антитела срещу тях. Заселващите се бактерии не са единствената заплаха за детето и не единственият проблем, тъй като храната, която ядем, и прахът, който дишаме, съдържат бактерии. Имунологичните предизвикателства на околната среда просто са безкрай. Вирусите също са проблем, разбира се. През първите няколко години от живота на децата те постоянно са изложени на въздействието на различни вируси, които им причиняват хрема, температура, кашлица или диария. Като си има предвид, че децата биват превзети от трилиони бактерии, всяка от които съдържа между 2000 и 6000 имунологични компонента и че се заразяват от значителен брой вируси, предизвикателството на 150 имунологични компонента във ваксините е пренебрежимо малко в сравнение с ежедневната имунологична атака, на която са подложени. Другия важен въпрос и чест, който родителите задават, това е с колко ваксини едновременно могат успешно децата да се справят. Много повече, отколкото получават в момента, е отговора. Целта на ваксините е да накарат тялото на детето да изработва антитела,
чиято цел е да предотвратяват възпроизводството на бактериите и вирусите и началото на някакво заболяване. Какъв брой антитела могат да произвеждат бебетата? Най-добрият отговор на този въпрос дава носителят на Нобелова награда, имунологът в Масачузетския технологичен институт Сусумото Нигава, който пръв откри как хората произвеждат антитела. За него споменах в една от предишните си презентации, но тук отново ще дам този пример, защото той открива, че антителата, които се произвеждат чрез пренареждане и комбиниране на различни гени, и установил, че хората могат да синтезират около 10 милиарда различни антитела. Като си има предвид броят на произвеждащите антитела, клетки в кръвта на детето, както и броят на имунологичните компоненти, съдържащи се във ваксините, стигаме до извода, че бебетата могат ефективно да синтезират антитела за около 100 000 ваксини едновременно. Въпреки, че тази цифра звучи просто невероятно, не забравяйте, че децата всеки ден изграждат защита срещу далеч по-голям брой имунологични компоненти от околната среда. Откъде да знаем дали множество ваксини могат да се прилагат безопасно? Това е също основен въпрос на повечето родители. Изпълнителната агенция по лекарствата изисква задължително изпитване за безопасност преди да даде лиценз на ваксината. Преди произволна нова ваксина да бъде лицензирана от тази агенция, тя трябва първо да бъде тествана по метода на изпитването на едновременно употреба. Този метод изисква новите ваксини да бъдат тествани редом със съществуващите такива. Тези изпитвания се провеждат, за да се гарантира, че новата ваксина няма да намали безопасността или ефективността на съществуващите такива, ако бъдат приложени едновременно, както и обратното. Тъй като изпитванията на едновременната употреба са задължителни от десетилетия, до момента са били проведено множество такива изпитвания, които доказват, че няма проблем децата да получават едновременно няколко вакцинации. Каква е вредата и разделянето, забавянето или пропускането на ваксини? И тук стигаме до съществото на днешната презентация. Искам да кажа със сигурност, че забавянето на ваксините може да бъде изключително рисковано. Желанието на някои родители да се разделят, забавят или пропускат ваксини е разбираемо за много от нас. Този избор обаче може да има неприятни последствия. На първо място, като забавяте ваксините, само увеличавате периода, през който децата са податливи на определени заболявания, които все още се срещат доста често. Морбили, магарешката кашлица или коклюша, както и грипа, а също така и пневмококите, всяка година стават причина за множество постъпвания в болници, смъртни случаи при иначе здрави деца. Преди въвеждането на ваксината срещу морбили всяка година средно около 70 деца са намирали смъртта си. И накрая промяната в графика на вакцинация изисква допълнителни посещения при лекаря. Проучване е направено специално върху отделянето на кортизона, който се счита за хормона, отделящ се по време на стрес. И е доказано, че децата не изпитват повече стрес при поставянето на две или няколко инжекции в сравнение с поставянето на една. Следователно, увеличаването на броя на посещенията при лекаря ще означава и повече стресови състояния на детето. Да не забравяме, че така се създава неминуемо риск от административни грешки, то похабява се повече време за пътуване, а същевременно се увеличават и разходите. Някои родители отказват да вакцинират децата си за дребна шарка, заушка и рубиола, защото смятат, че ваксините причиняват аутизъм. Други пренебрегват препоръчителните графици за ваксини и използват някакви алтернативни такива. Твърдят, че е по-безопасно. Всъщност, искам да подчертая, че това е животозастрашаваща грешка. Като за начало, пропускането на ваксините за дребна шарка, заушка и рубиола ни предпазва от аутизъм. Изследванията на хиляди деца са показали, че те могат да развият аутизъм, независимо дали са имунизирани или не.
Прегледът на няколко епидемиологични и биологични проучвания във Филаделфия показва, че няма връзка между вакцинациите и аутизма. През последните години се наблюдаваше спад в нивото на вакцинирането поради опасения от аутизъм от страна на родителите и това се отразява на общественото здраве. Това се коментира много усилено сред епидемиолозите и лекарите. Покачва се заболеваемостта от някои инфекциозни заболявания, като заушка, например. В тази връзка искам да кажа, че в нашата страна, в Пловдив в частност, преди няколко години имаше една сериозна епидемия от заушка, точно сред невакцинираното население, а както вие знаете, тя е особено опасна при младежи, при момчета. През 1998 година в списание Lancet беше публикувана статия с отчеста свързаност между комбинираната ваксина за морбили, паротит и рубиола и аутизма. Проучвания обаче в 5 различни държави изразглеждаха въпроса и анализът демонстрира липсата на каквато да било свързаност между ваксината и това заболяване. Доказа се, че това е въпрос на съвпадение, тъй като срокът на имунизиране с тази ваксина съвпада точно с възрастта, в която обикновено се появяват клиничните изяви на заболяването. Някои родители смятаха, че имунната система не може да се справи с натоварването на организма при приложението на няколко ваксини. Но аз отново напомням, че антигенът, с който се сблъсква тя, е минимален. Днес дори количеството му още повече е намалено, както вече казах преди малко. Изборът за пропускане на въпросната имунизация съвсем не е лишен от рискове за здравето на детето. Напротив, рискът е изключително сериозен. Отказването на ваксините за дребна шарка, заушка и рубиола повишава шансовете с около 35 пъти детето да се разболее от морбили, която все още е една от често срещащите се причини за смърт при децата. В тази връзка искам да кажа, че пак преди няколко години, непосредствено след епидемията от заушка, в България имаше епидемия от морбили, която беше доста тежка и също имаше смъртни случаи. Точно пак при невакцинирани деца. Отлагане от имунизации. Кога може да стане това? Тук ще се спра малко по-подробно. Поставянето на ваксините може да бъде отложено, разбира се, като за това има известни противопоказания. Те могат да бъдат временни противопоказания за поставяне на ваксината. Те са следните. Остро заболяване с температура, ваксинирането се измества обикновено за около 2 седмици, докато детето се възстанови напълно и след това имунизацията се поставя веднага. Общо неразположение на детето при пробиване на зъби, например, съпроводено с ниска температура или други. Много ниско тегло, под 2 кг при недоносените деца и тогава се изчаква те да навършат възрастта по термин или да качат килограмите над 3. Има също така абсолютни противопоказания за поставянето на ваксините. Това са сериозно прогресиращо заболяване на нервната система, тежка форма на алергия, но само в обострения период, имунодефицитни състояния, като това се отнася за ваксиниране с живи ваксини, тежка реакция при поставяне на предишна ваксина, алергия, някакви видове алергии към съставките на ваксините, например към яйчен белтък или мая, в зависимост, това се отнася за ваксините, само тези ваксини, които ги съдържат. Отлагането по медицински показания до 6 месеца се извършва от личния лекар, като причината за това се отразява в медицинската документация. След изтичане на срока, имунизацията се провежда веднага. Когато се налага отлагане от имунизация за по-дълъг период или трайно освобождаване от по медицински показания, личният лекар трябва да ви насочи към регионална консултативна комисия по имунопрофилактика. Отлагането или освобождаването от имунизации се извършва по документи. За целта трябва да се представят следните документи.
На първо място това е бележка от личния лекар, посочваща медицинското основание за отлагането и проведените до момента имунизации по вид и дата. Амбулаторни листове от прегледи, удостоверяващи медицинското основание за отлагането, или амбулаторни листове от консултативни прегледи с профилирани специалисти, а също така и епикризи, ако има такива. Имунизационният календар посочва в кой период от живота на детето и как трябва да се приложи дадена ваксина. Разминаването с тези изисквания става само по медицински показания или по препоръка на лекар. И в заключение искам да подчертая какво е много важно да знаят родителите. Не бива да се удължава без основание интервалът между отделните приеми на ваксините, защото това намалява ефекта от имунизацията. Ваксините могат да работят на ниво общност. Някои хора не могат да бъдат ваксинирани или защото са твърде млади, или пък защото имунната им система е прекалено слаба. Но ако всички други хора около тях вече са били ваксинирани, неваксинираните хора са защитени от тъй нареченият колективен имунитет. С други думи, е малко вероятно те да влязат в контакт с болестта, така че най-вероятно няма да се разболеят. Когато става дума за ваксинирането, понякога не е лошо да си мисли и за другите около нас. С това завърших днешната презентация и сега ще отговоря на зададените въпроси до този момент. Така, имам въпрос. Може ли да си откаже ваксина от Петя? Благодаря на госпожата за този въпрос. Много майки се вълнуват и задават този въпрос, говорят помежду си, обсъждат проблема. Тук искам да кажа няколко думи, разбира се. Никой не може да ви застави да ваксинирате детето си, но трябва да сте наясно, че ако вземете подобно решение, здравето и животът на рожбата ви могат да бъдат поставени в сериозна опасност, а отговорността за това ще бъде изцяло ваша. Именно поради тази причина съществуват разпоредби, посочващи, че ваксините, включени в имунизационния календар на страната, са задължителни. Идеята е, както казах преди малко, цялото общество да придобие тъй наречения колективен имунитет. В случай, че вашето дете не може да бъде ваксинирано по медицински причини, но то тогава ще бъде защитено от имунизираните около него. Разминаването с тези изисквания става само по изрични медицински показания и те са посочени в наредба 15 за имунизациите на Република България. Следващия въпрос е от Румяна. Кога не се поставят ваксини? Благодаря и на госпожата за въпроса. Конкретен. Така. За да се избегнат страничните реакции, ваксините трябва да се поставят само когато малкото е абсолютно здраво и няма болни в семейството. За тази цел лекарят предварително ще ви разпита и ще направи преглед на детето преди поставянето на каквато и да е ваксина. Никой лекар няма да постави ваксина, ако детето е неразположено и забележи най-малкия знак за това. Ако той е в контакт с други болни от семейството и се разболее след поставянето на ваксина, заболяването може да протече по-тежко и да се получат осложнения. Не трябва да се поставя ваксина и ако детето е в контакт с болни от заразни заболявания, например от чарка, например от варицела или морбили, защото в подобни случаи има инкубационен период, той трябва задължително да се изчака. Не е подходящо да се правят имунизации при епидемия, например грипна, защото детето може да се разболее от грип няколко дни след поставянето на ваксината, когато
още няма изработен имунитет към нея и това да доведе до влошаване на ефекта от имунизацията или осложнение при протичането на самото заболяване. И както всички знаете, по време на грипна епидемия се поставя карантина на болничните заведения, прекратяват се свижданията в болниците, детските консултации, женските консултации, а така също и поставянето на всякакви видове ваксини. И това трае за целия период от карантината. Следващия въпрос. При кои деца се налага отлагане на ваксината? Това е въпрос от нашия зрител Георги. Благодаря, господине. Аз казах преди малко няколко думи, но пак по-подробно малко ще се спра на този въпрос. Не всички деца, както споменах, подлежат на вакцинация, защото има и такива, които, разбира се, за тях е противопоказано и опасно. Това са мълчуганите, при които по някаква причина е възникнала реакция от предишната доза. Разбира се, това трябва да бъде документирано и доказано, че именно ваксината е причината за възникване на каквато и да била реакция, която да се счита странична. Някои от ваксините, особено тези с живи, макар и отслабени вируси, това са ваксините за туберкулоза, морбили, паротит и рубиола, не бива да се правят на деца, които имат някакъв имунен дефицит или вродени тежки заболявания, особено на нервната система. По-специално това се отнася за ваксината против коклюш. Тя е противопоказана при неврологични заболявания. При деца с алергии се правят противоалергична терапия преди и по време на поставянето на имунизацията, а при някои заболявания се налага, както казах, временно отлагане само, докато премине заболяването, докато детето се възстанови и периодът е различен в зависимост от това заболяване, като премине се поставя ваксината отново, веднага. Живите ваксини, някои от тях могат да съдържат следи от яйчен белтък, например, или мая. Задължително трябва да се разпитват пациентите дали детето е проявявало признаци на алергия към тези вещества и съответно в такива случаи ваксината не се прави или се заменя с някоя подходяща, която не съдържа тези съставки. Тъй като други въпроси няма за сега, благодаря много за вниманието, пожелавам ви здраве и до нови срещи!